Здравейте, днес искам да говоря за защо това видео изведнъж получи 8 тази гледания. Или поне защо мисля, че го получи. Така, типикал перформанс, е тази сивата линия, където е съвсем най-отдолу, е обикновено какво се очаква? 1040, а то е 860. Чай, къде беше? 862 гледания. 822 повече от обикновено. That's a lot. Както и часове 16,4 повече от обикновено. И 7 абоната. Първо, забелязах, че имаме няколко човека, които споменават ютубър Лагадов, който по-късно го видях и се оказа, че прави някакви гейминг видеа. Та това, което осъзнах, е, че това видео, което избрах съвсем на рандом, а между другото тази игра играх за втори или трети път през живота ми и никога не бях виждал видео или нещо за нея, защото просто я знам от, мисля, че един приятел. Да. Нека видим как са намерили това видео хората. Най-вече YouTube Home. Но up next. Ето това е интересно. 13-те човека, които са го видяли от, мисля, че Лагдъв, защото е рекомендното от там. И даже аз, когато отидох и го видях, ми рекомендна на мен същото видео. Ако отидем, мисля, че... Добре, това се е променило малко. Content suggesting this video. Това показва кои видеа, когато някой го гледа, моето видео се показва отстрани, нали, когато гледаш видео, отстрани, аз съм затворил видеото, когато гледаш видеото, здравей, нали, отстрани излизат някакви видеа. Това са доста интересни, тироди, това са някакви български ютубери, които, между другото, никога не съм гледал, но ако потърсим, ето това, игра GTA София, това е почти също като моето заглавие, просто моето е на латиница GTA София и също няма удивителен знак и не е с Caps Lock. И да, отидох в YouTube и просто потърсих игра GTA София. И кой друг Лагадов? Човека, който феновете му ме мразят по някаква причина. Окей, нека да ви... Да. Да. И гледах първите 2 минути, просто ми беше интересно. А също... Добре, този път не ми рекомендва моето видео, но миналия път ми го рекомендва, е свър. Това, което ми е смешно също, е, че... Продара показа полицията ми на картата. Окей, това би трябвало да е common sense. Този район на Муаро... Окей, вау, как просто минахме през блока. Името на този човек да. Е Ал Пачино. Basically, почти същия коментар. Името на този човек е Ал Пачино. Обожавам колко много пъти минах през блокове. Obviously, видеото ми е малко повече ефорт от моята шизня. Но да, ай също това видео имам 69 000 гледания. Това е яко. Почти 70 000. И typical 2050. И сега 9794. Да, между другото, това преди не беше, тук беше някак, мисля, че го нямаше или пък е било по-надолу, но преди това беше на първо място май или... Да, преди беше на първо място. Нека видим това видео, какво е. Пак на Лагадов. Ето ги феновете на Лагадов се прехвърлят към мен. Да знаете, от сега нататък съм български ютубър, ще снимам на GTA 5 Roleplay Server. Не, възикам се, не го е такива неща. И това е, повечето ми коментари са... Че то даже не ми показва всички коментари по някаква причина. Бах ти ме няка, брат, вече си имаме Лагадов и ко си мънкаш под носа, като ли го френд маха и канала? Ами, окей, ще изтира канала след малко. Също мрънкаш се под носа, просто да не пречи на други хора. Например, в реалния живот, нали? Хей, извинявай за този коментар, не беше със цел обида. Та, първо, този човек май се е забрал да си смени акаунта, защото единственият му друг коментар е на изцяло друго видео, което е Revolt Platinum Cup. Това даже не знам защо съм го качил. Yes, hello. I'm going to play Revolt Championship. Revolt. Радвам се, че харесва Revolt, поне. И е verified по музика, поне. Защото това му е канал името. Не му е част от канал името. Actually е verified. Мисля, че ако имаш копирайтнето нещо... А той има и музика! Да, няма да я пускам за копирайт. Защото ако е verified, мисля, че защото е копирайт. Но сега тая не ми трябва. И това беше за което исках да говоря. Anyways, ставам геймърски ютубър. Ще играем, днес ще играем, хора, днес ще играем на Apex Legends. Друго нещо, което смешно забелязах, е, че видеото, мисля, че съм го качил на 7 август, или на 8, не, кога съм го качил? Здравейте. Здравей, на 8 август е качено видеото. Значи, на 8 август е качено и на 9 август има
6 оф шаков. 6 гледания. На 10 има 64. На 11 79, 76, 85. И тук изведнъж е 203 на 14 август. И също нещо, което забелязах, отидох си в галерията на телефона да видя какво съм правил на 14 август, нали, какъв е бил деня, защото почти всеки ден снимам някакви глупости. И се осъзнах, че тогава валеше страшно много дъжд. Ай, също ето ви снимка на котка. Много кит котка. Това е 14 август. А тогава валеше страшно много дъжд и почти никой сигурно не е излязъл и е гледал това тъпо видео вместо това. Да. Здравейте хора, аз съм Гошо Гейминг и днес ще играем на Apex Legends. Нека тръгваме. Това е най-тъпото нещо, което съм правил. Уау, много дейта, но... Not good. Що се знах колко по-добра системата е да има един Jump Master, отколкото да трябва да се разбираме всички къде е отидем. What the fuck? Това ми е интересно, май не съм бил там. Намалям малко играта. Oh fuck. Май няма стигнем до там. Never mind. Какво е това? А, това е тунела. А, не го взех, what? Охо, Sentinel? Oh shit. Чарджайзо! Здравейте хора, днес ще побеждаваме на Apex. Това е възможно. Опоненти ли има? Дъп! Мале, никой не го видя. Как мислях абсолютно всеки шот, нали? О, здравей! Това никой не го видя също. Дърън! What? Що съм толкова зле? Окей. Не мога и по-добре. I'm Jump Master. I'll take it from here. Пак ли? Тът крадна трипл тейк. Найс. Няма никакъв атачмент за мен. Окей. О, хеллоу. А, как се използваше? Аха. А, това е нокнат. О, 18 патрона. Let's go. Там патрони, сори. What? Бе, искам натисна Q. Окей. Найс. После чакват мен. Ами, това е мид-рейндж. Дали да взема сентинела? Няма патрони.
Tas jau šobrīd... Ok. Nē, mēsim. Nē, šis mēs. Forda funny. A to ještě... Oh, shield. Wow. The champion fell, huh? Us. Oh, Sitora squad. Okay, fuck this. Ciao. Well done, Jake.